Беше Петров ден през лето 1869, като турците познаха платото на Васил с революционни документи в джоба. Дойдоха в дома ми да го търсят. Не го намерих и ме вързаха за въжето на кладенеца и ме спуснаха надолу във водата на няколко пъти. Искаха да чуят нещо за моя Васил. Държаха ятагани и се канеха да отрежат въжето. По-добре да го бяха направили. Дяволото щеше да ме спаси от болката по загубата на 4 ми. За награда поведох до вишкото хоро на Мегдана в Карлово, в деня на страшното, след хилядите мъжки бесилки. Попитах и Мюрджурина, защо да кривам Васил и не го предам на властите? Какво искат от мен? Самите те го прокудиха. Кому ме направи нещо лошо, че го преследват? И аз го искам от вас. Син ми е във Влашко, но докато знаете, че е тук, хванете го. Аз като майка ще му даря една плесница. Трудна е съдбата на героичните майки. Очаках рожбата на моя Васил, освобождението на България, но не оплаках тялото му. Питаха ме, защо не раздавам жито след смъртта? Жито се раздава за мъртвите. Васил е вечно жив, без гроб, без пело. Той свети сред нас, като свечите, които бяха запалени. Предателството и неправдата обесиха честта, любовта, достойството, грижите и великодушието. И ти заличиха. Няма вселенски закон, който да очерни чистите сърца и помисли, вречени и посветени на всенародното благо. Запалете днес свещи, които не горяха в онази студена февруарска нощ. Закичете лика му светя, които ги нямаше под краката му. Споменувайте делата на Васил Иванов Кунчев, героят, който прескочи с 500-я си годишен лед сълския си скок и ни завеща свободата. Тя е ваша, радвайте й се и я пазете.